Предоставям думата за слово на министър-председателя на Република България Бойко Борисов. Дедо Владика, благодаря, че си тук. Благодаря от всички нас, че с упокойната литургия отправи нашето почитание към тези наши герои, мъже и жени, загинали в Илинденско-Преображенското въстание. С твоите думи истински се надяваме да са ги чули и тях и да са разбрали нашата огромна признателност, която имаме за това, което са правили тогава и са дали живота си. Благодаря ви, че сте тук. Уважаеми благоевградчани, военнослужещи, гвардейци, гости, приятели и колеги, кмета ги изчете всичките, така че да не ги повтарям. Поколения политици, поколения наши проявяваха желание, упоритост, не успяваха. Миналата година успяхме да подпишеме договора за добросъседство. Не вярвахме и ние, че ще успеем, но проявихме храброст и го подписахме. Нещо, което обикновено пораждаше бой. Не спор, бой. Заедно с колегата Заев и неговия кабинет, миналата година отидохме в Скопие на гроба на нашия светец и герой Гоце Делчев. Сега Зоран Заев с неговите колеги е тук да се поклоним и да сложим венците пред паметника на Гоце Делчев. Заедно бяхме на 24 май в Рим. Почетохме заедно светите ни братя апостоли Кирил и Методий. Положихме огромна, макар и тиха дипломация. И тук трябва да поздравя не само България, но и колегата Ципрас, колегата Заев, че един десетилетен спор за името на Македония беше преодолян и се надяваме да завърши. А какво ни даде този договор за добросъседство с Македония? Какво ни даде това, че Ципрас и Заев започнаха тези преговори? Македония получи дата 2019 година да започне преговори и покана за НАТО. Една огромна сигурност. И сега, когато двете наши армии и военнослужащи ще правят съвместни учения, сега възложихме, се разбрахме, че Станке Лисичеко КПП-то от изключителна важност и за двете държави, ще намерим най-късия срок да го разшириме, за да може да имаме този достъп, който имаме. Няма да се връщам пак за коридорите, София, Скопие, Тирана, няма да се връщам към това, което се прави. Успяхме да направим така, че вместо спорови бой, заедно да се радваме и да честваме героите. Защото те тогава не са се делили. Били са се рамо до рамо и заедно са загивали. Това, че тук се веят български, македонски, на ВМРО, на знамена, показва, че всички ние дадохме пример в Европа. Най-тежките преговори, които трябваше да се проведат, ги проведохме ние. България, Македония, Гърция, Сърбия, Косово, Албания. Така че от барутния погреб Балкани ние се опитваме да направим и правиме един проспериращ регион. И благодаря на всички колеги от цяла Европа, че дойдоха и на съвета за Западните Балкани, че тази тема беше поставена, подета и не слиза от европейския дневен ред. Но да не ставам дълъг в изказването си, да, Владико, още веднъж благодаря, да отдадеме почест на тези, които си дали живота за това да сме днес тук, цялото си уважение към всички вас, както Владика да казва, Бог напред и ние с него.